Безплатно я карам. Животът ми като приказка. Стари мой приятелю. Боби, бебе! Лош! Не мога да пееш. Ще ти? Я! Отиди ми пусни, ти си мъртва за мен. Искам да ми пуснеш тази песен. Чули, бе? Чули? Отиди ни пусни, ти си мъртва за мен. Нещо по-така, нещо от рода на момчето си отива за миналото. Защо? Кажи защо. Боби взема интервю специално за интернет. Вчера Топола хареса ли си? Кажи. Това е интервю за CNN. Хареса ли ти Топола? Кажи. Да. Много ли? Приятелю. Нататък. Заборави. Но ще толкова смешна. Специални поздрави за бате с чоки. Я нещо по-бързо, бе. О! Да намала баса ли?